Абсолютна новост, която виждаме за първи път, това е тази иновативна гривна, която играе ролята на ключ. С нея мога да заключа и да отключа автомобила. Тя е предвидена за онези динамични хора, които, например, пристигат на морето, обличат аквалангите и се спускат на 30 метра под водата. Тази гривна може да издържи именно това нещо. По този начин не е нужно да се съобразявате, да се чудите къде да носите ключа. Как стават нещата? Става като с тази гривна натисна J и автомобилът се заключва. По същия начин може да стане и отключването. Това, което е интересно, че всъщност ключът на автомобила в момента се намира вътре и никой не би могъл да запали автомобила, защото гривната блокира и запалването на двигателя, така че няма как да ви го откраднат. Дори българите да са много добри откриватели, да се справят отлично с техниките, няма да могат да активират по никакъв начин тази гривна. Също интересното е, че автомобил, заключен с гривната, може да се отключи единствено само с нея. Отключването обаче леко хитро става, като докоснем отдолу, за да възбудим системата и след това отново докосваме J и автомобилът се отключва.